Какво променя доклада, приемането на този доклад в Европарламент? Когато Европейския съюз започне да спасява потенциално стотици животи от това, че ще се шофира по нормални, прави и добри пътища, когато Европейския съюз започне да спестява часове от живота на хората заради това, че има по-пряк път, който са построили, и по-бърз влак, когато спестим тонове въглероден диоксид, благодарение на пак по-добрата транспортна инфраструктура, тогава хората разбират съюза. Тогава говорим на разбираем за тях език. Това прави доклада. Простичката цел, макар да има дълго и сложно заглавие самия доклад, е да покаже, че през изминалия програмен период сме имали изключително успешни проекти, парите са заминали по направление и в крайна сметка са оказали изключително благотворно въздействие. Не само върху икономиката, върху туризма, върху развитието, включително върху демографските проблеми в дадени региони. Така че от една страна е това, а от друга казваме, след като сме толкова успешни до сега, там, където няма алтернатива на европейското финансиране, трябва да продължи то. Особено в обезлюдените региони. Кои бяха добрите успешни проекти, които Еврокомисията отбеляза? Щастлив съм, че в доклада залегнаха три примера, които идват от България. Един е автомагистрала Тракия от София до пристанището в Бургас. Другото е метрото в София и третото е обновените високоскоростни ЖП релси и ЖП линии от София до Пловдив. Така че това ще бъдат обекти и проекти, които ще бъдат сочени за напред като образец за това как се управляват европейски средства, особено когато говорим за транспортна инфраструктура. Призовавате за гарантиране на безвъзмездни плащания след 2020 година. До момента какви пари сме получили като страна? За периода 2014-2020 България разполага с около 30 милиарда лева заедно с националното съфинансиране по почти всички сектори. И тъй като се намираме в период, буквално преди няколко часа, формално започна обсъждането на бюджета след 2020 година на Съюза, използваме доклада да призовем. След като сме толкова успешни, не бива да се отказваме от кохезионната политика, не бива да намаляваме плащанията за нея, след като в крайна сметка тя е единствената, която може толкова да повлияе в положителна посока на живота на хората. Така че това е една от целите, които считам, че изпълнихме. А и съм щастлив, че имаме такова мнозинство в пленарна зала. Вие лично сте доволен? Ами, за всеки колега сигурен съм е оценка и има значение това колко твоите колеги в пленарна зала са те подкрепили. Почти 75% мнозинство. Считам, че атестат от една страна за работа, която сме свършили, аз, целия екип и докладчиците в сянка на отделните политически семейства по доклада, а от друга, че никой не каза, имам проблем с тези проекти, които сте изброили в България. И понеже често сме свикнали в страната, ако има нещо лошо да го покажем, ето, сега, пред целия Европейски парламент, буквално са ни подкрепили колеги от всяка държава на Съюза. Кажем, вижте, в България има и положителни неща и в крайна сметка от тук не сетне, ако някой зададе въпрос как трябва да бъдат финансирани, изграждани, отчитани, и замислени въобще, проектирани такива обекти, тези също ще бъдат сред тези списъка от добрите примери. Има ли приоритетни проекти, за които се планират средства сега? Това, което още успяхме да заложим в доклада, е, че обезлюдените региони трябва да бъдат считани за региони с преференциално отношение от страна на Европейския съюз, особено по отношение на финансирането. Преференциално финансиране, с облегчени условия, с намалени срокове, с техническа помощ на място. Така че ако някоя община, например в Враца, в Видин, в Монтана, няма административен капацитет сама да напише и да разработи, да подаде, да отчете и да изпълни голям проект за много пари, то Европейската комисия трябва да изпрати на терен експерти, които да им помогнат. В противен случай сме принудени тези региони да бъдат изоставени от подкрепата на Европейския съюз, нещо, което считам, че не можем да допуснем. Инициатор сте на една добра идея, интернет-платформа, която да рекламира точно такива хубави, красиви, обезлюдени места в България. Нещо повече за него да ни. Тъй като в Европейския съюз нещата не винаги се случват толкова бързо, колкото ми се ще. Днес доклада беше гласуван, но това колко и какви пари ще имаме за обезлюдените региони, вероятно ще знаем след година.
а има места, които не могат да чакат една година и това е причината започна още преди няколко месеца работа по интернет платформа, която има за цел на няколко езика да промотира обезлюдени региони в България по цял свят. Така че дали хора с потенциален инвеститорски интерес към тези места, дали хора, които им се занимават с земеделие, дали такива са свободни професии, които могат да работят от разстояние, дали българи, които искат да се върнат в България, чужденци, които са избрали да живеят в страната, всеки ще намери по нещо, особено в места, в които страдаме от обезлюдяване. Идеята ми е да финансирам промотирането на тази платформа, безплатно да качваме всички тези населени места в най-добрия им облик. Ако дадено населено място се гордее с това, че има туристически обект, който е малко популярен, а уверявам ви има безброй такива в страната, ще дадем гласност. Ако има такива, в които има изоставени стопански сгради, които на много изгодна цена биха могли да бъдат купени, да бъдат отворени работни места, ще покажем тях. Ако други имат необработваеми земи и търсят хора, които им се занимават с земеделие, също така. Има такива, които имат достъп, макар да са далече от столицата, до изключително добър интернет. И има професии, с които спокойно биха могли да бъдат изпълнявани от разстояние. И такива хора. Много чужденци търсят спокойно място, особено след като се пенсионирали. Ще им покажем къде могат да дойдат в България. В крайна сметка целта е тези региони да започнем да връщаме хората и считам, че още от това лято програмата ще заработи, платформата ще заработи. Надявам се експертите, които работят по нея, да си свършат работата в срок, както съм го задал и да започнем да я пълним и да качваме профили. Като начало сте стартирали с картички. Какъв е интересът от страна на колегите ви евродепутати? Това беше символичният старт на кампанията. Още преди да е готова платформата, отпечатахме 1000 картички, които разпратихме до всички еврокомисари и до всички евродепутати, на които има изобразени малко популярни села или малки населени места в България, които имат какво да покажат. Много колеги след това дойдоха при мен и ми казаха, аз нямах представа, че в България можем да отидем в село Брашлян, където природата е като никъде другаде. Или можем да отидем в Дорково, където има прекрасен музей. Или не бяхме чували за Жеравна. Всичко това сме го показали и мисля да продължа с тази инициатива, да промотираме не само големите областни центрове в България, но и малките закътани места, където често пъти просто подминаваме, докато шофираме. Благодаря ви и успех! Благодаря.